колега има коли. Тичай към центъра на Кайлото. Аз съм само на самолетното летище. Окей, пускам котва. Пале колата! Айде, народе! Ето го първият автомобил на Кайлото. Е, баси, майка. Колко места е? 4. Чакай, някой ако мога да ме забере, много ще му благодаря на сина. 4 места. Колега, нямаме. Добре, качвайте нямаме страшно места. При мен няма коли. Дай имам място качвайте за тебе, май. Ама не, така да не падне. Ама не, има си реални места. Ами няма повече. Карай бавно, добър. Колега, много бавно, много бавно. Към следващата кола, карай. Чакай да седнем, да. Чакай. Легнете по-хво. Не, да седнат, ние ги пазим, защото ние сме в края. Много елегантно. О, не. Не, ще трябва да тичам. Не, това е много лоша идея. Да, не, спри. Да закарам двама, после да се върна с водите двама. Ние с мисли ще намерим кола. Ще намерим кола, да. Нешко, аз ще намеря кола, ще дойда. На къде сме са? Трябва да намерим кола. Трябва да намерим кола. И да се върна при тях. На адка, някъде видите мога да има коли търси. База! Военната база. Не, върни на друга страна, там има къщи. Къде другата, назаде? Да. Към къщите, ще им кажа да ми пратят на имейла. Не на имейла, на телефона, на Google Maps. Давай към основната част. Не мога да поверам, че стигнахме джунглата. Да. Кога няма ли нещо? Я огледай. Я огледай, да. Тук сигурно ще има. Не, просто можете... А не, ние така или иначе няма трябва да не... На военното летище няма ли? Ние оттам го взехме, знаеш. Това до сега бяхте на оставили да се върнете да ги вземе. Ама то идеята е да обикаляме. Ама колега, дай напред, татка. Продължай да търсим. А как го мисля това с бъгитата, като тук пукнато бъги няма? Ще ви карат сигурно. Аз не знам как се връщаме, между другото. По същия начин. Кораби ще ги докарат сигурно. А може и да има лодки. Има малки лодки. Е, с малките лодки ще бъдат една така. Всичко има. Човек, вие кайотията са на имението, или? Не, ние търсим кола. О, аз търся кола. Не, кажи честно. Сигнали ли бе? Той пук да. Той просто пук да. Не, ме, чето. Зелина, някой да ме вкара в пет, някой да ме вкара. Ама. Рип панда. Не, вземи ме, така, вкараме в кота. Ма трябва да излезе в слънец. Трябва всички да излезем. Ще взема. Карай го някъде. Добре, аз ще се кача отзад. Няма проблем. Ако искате и отпред, мога. Добре. Добре, не, няма проблем. И от къде би трябвало да има. Това кучата, но не умря, бе. Огледай тука надолу. Миси, още ли сте там? Търсим кола. Ми, ние гледаме тука на селището, ама нещо не виждаме. Ние сме до някаква кула. И аз съм до някаква кула. Кула. Намерете се. Ето. Тук има хора, бе, тук има хора. Ето е колата. Намерихме двуместна кола. Четириместна е. Четириместна? Къде е Стозо? Едо, къде си да се... Ой! Миси, прати ми локация на 422. Наса, ще ме вземеш ли? Аз ще искам да се возя с това. Лин, чакай ме! Тия кой не мога разбърда. 7-1. Сега ако ми кажеш как ти пратя локация... Виждаш локейшън и от 7-1 пращаш. Да, но да е двуместно. Момчета, отидете, вземете другите двама. Някой е извън колата сега. 360 само, аз 360. Наса, кое е еди си? Еди ти. Това изглежда брутално яко. С такава бълзи вози. Да бяхме облечени като за джунглата. Абсолютно. Кафе, откъде си, бе?
Дай да се върнем, да се върнем на пристана да ги вземем. Миси, кой номер си? Ме изпрати. А, изпрати. Да, да, тя такова. Само, че да съм мълча отзад за един. Това е локация. Мръдна късенца, знаете. Той иска да разглежда. Идваме до... Я вървете с нашата от май при нас отзад е за един. Много яко се кара. А, това изглежда супер яко. Ако не, ще дойдат и те да... Ето ме. Аз не ги виждам. Миси, къде сте? На газа на географията. Ама, прати локация и къде сте? Ние сме тук на вътрешното малкото пристанище. Каза, че вземе наименето. Тичате ли? Къде е това имение? А къде е това имение? Това голямото в края ли? Мисли, не ме отразява. Аз мисля, че ето това сега ще сложа маркер. Другия край на острова. Толкова сбързо да са притичали до там. Никаква идея. Освен да са намерили нещо. Панда, живи се. Майко. Намерихме място за партията. Ние сме на някакъв бар тука. С диджей пулти и така нататък. Наименето ли? Не. Отделно ме на Содомолето. Много е яко. Ооо. Значи да, до имението. Намерихме още една кола. Намерихме още една кола. Да я вземем ли? Няма смисъл. То ни останахме малко. Ние сме колко човека? 4... Той е нали 6, да. Е, даде, ама той го разкарваме. С нас е. О, това изглежда още по-яко. И е триместно май пак. Те май са триместни. Ние сме на имението. Пратете ни локация, намерихме много яки ретро коли. Иба, това е брутално. Искам го. Да. Шарлот, дай сега генето да ти пратя локация. Сега като бяхме там, сега пак ще се разкарваме. И аз приза да си дам егенето. 2, 3, 1. Сега ще ми прати локация. Дали е двуместно? Ай да вземе това да ги изненадаме, чек. Ама, после как ще се върнем? Аз ще го карам това тук. Насе, я се върни. Насе. Се отивам, чуле. Хей. Лека. Майко, по-стара се върнем до острова. До града. Миси, какво се случва с локацията? Пратих ти, ама ние сега ще правим скукчета с дъди явно. Ама кажете ми къде сте? Пратих ти локация към имението. Не си. Ама ние сме пред имението. Добре, хубаво вървим натам. Открихме кола. Открили са кола.
това да ги посрещнем на бариерата. Ба, се кара много яко, човек! И тая също. И сега като дойде, като наближи, почваме да им бибитикаме. Ако това беше бибит? 5 милиона ли, бе? Йо, тапорт ли е това? О май гад. Е, това е пимп мобила. Стафорд ли е това? Миси, това се кара супер яко. Мага Стафорд. Заключете ги да не изчезват. Моите. Новата е. Е, да те взема. Наравно ще взема. Какия Гарфилд. Абе, аз си извикай медик тука. Еми, аз си извикай вече, ама. Изпратих сигнала. Ама пак опусни от тук. Добре. Дали ще дойде с хеликоптер? Представяш се? Чакаме го, чакаме. What? What the fuck? Мога да изкараме. Моля? Това според мен е гараж. Дайте да паркираме колите тук. Не, аз имам ключове за това. Добре, добре. Шарлот, имаш ли водички нещо? А, чакай да видя сам. Така чуш бе, ние паркираме колите. Пак не мога се кача! Чакай, сега ще видя. Сега ще ти дам. Окей. Може ли да мина да паркирам? Да. Не, Дика е идвал. Дика е идвал. Гарфилд го вижда. Абе. Да. Не, Дика уж идвал. Бах ти легендата. Паркирах ли паркирах? Не можем, трябва ни лиценз. Дади! Ма нямаме лиценз, не можем да го караме. Дади! Да чакаме медика на хеликоптерната площадка. А, добре. Така, еми, той може да дойде с бъги. Видяха, видяха. Елате. Той може и с бъги да дойде. Дади, искам да видиш как, да се гордееш с мене как съм паркирала. Тя коя е хеликоптерна площадка? Тя тук горе ли? Що не взехме колата, бе? Да, бе. Ето, я се върни за колата, че е много надалеч, бе. Ама тя е пред нас, човек. Ей тука. Ма ние не можем да тичаме, не се сещаш. Да, ма виж да стигнем. Значи всички коли са... По краищата на площадката. Чарлот, може ли водичка? А, да, чакай. Че ще издъхна тук. Много ти благодаря. Ето. Това беше... Чакай. Еми, пейте ме, че съм банна да говоря в ОБЦ, защото съм написал една точка някакъв път. Инструктирайте на медика къде да кацне. Да. След една-две минути пак ще пусна сигнал. Да знае къде съм.
Шарлот! Тента чува. И я напиши в облак, че го чакаме. Спорът, да знае дали ще дойде, ще дойде. Кажете на хората да таковат, да сигнализират със светещи пръчки на медика. Чухте! Началник, трябва да скупиш един лиценз и самолет, с него да идваме на тука. Еми да, но самолет не мога да се купа, мога само си е наема. Е, че го наемаме. Не бе, той има изоставен самолет и дето може да се качим. Да бе. Да ми доколкото предполагам, да. Само не трябва лиценз. Ми, ако решим да пробваме, бих могъл да пробваме. Това бе, Дика като е видял къде сме 100% е искал да дойде за шоуто. Емо? В петка всеки като чете изискванията. Ето така да не ти пречи. Лицензче. Медика може би ще се позабави. Разбрах. Чат, интересно ли ви? Какво се случва на острова? Дади? Дади? Кой къща ще ни пише за 5 милиона? Това е ли? Коя къща? Тая къща за нас колко струва? О, нямам идея. Ма за какво ни е толкова далеко? Ти да знам, може да транспортираме хора, ама да им вземе супер много пари. Ама кой би искал да идва тука? Те да знам, може да има някой такъв фут. Аз ако имам парите бих. Имам чувството, че и тука да оперираме, тука ще идват хората да ме питат за работа и да им подам на работа. Не би мене човек. Между другото, да. Ще го водят с тебе. Да. Гледа още един сигнал с парите. Стошно окат. Екстра, тука сме. Дано медика носи неща за пиене. Парти! Дади, в имението може ли да влизаме? Но ми хареса песента. А вас харесва ли ви шоуто на острова? Представили сте си, че някога медик ще дойде да тоя забрави от господа остров? Мале, само яхтата да не изчезне. Е, ако не всички се дави, би по бързия път. Да, аз се заключих, би трябвало да не изчезне. Да, тя ще ме лиш. А пусна ли и котва? Чат, сега ще съм малко по-силно, за да ме чуе. А пусна ли и котва? Кажете на Дади да си пусне товато, че не ме чува. Станцията. Мишто с бялата окса каза да спусне станцията началника. С жълта, с сината си. Пуснете пак сигнал, пуснаха. Вижте облаците. Ей, не мога да. Радиото съм. Дади, някой представя ли си, че ще дойде медик до тук? Медика. Медика да идва заради преживяването, аз съм убедена. Много пари трябва да ма да взем. Тая кола, какво прави тука?
Какво правиш? Да. Добре ли си, Лени? Аз го бях усилила, да, за да ме чуя. Да, ама го заряза. Водичка ли оставаш? Какво? Ооо. Водичка ли оставаш? Да, да. О, легенда. Чакай, чакай, те са за него. О, мамо... Ти си наша... Благодаря за почерпката! Благодаря за почерпката! Толкова много ти благодаря. Трябваше да се заредим яката. О. Това е най-хубавото нещо, което съм пил някога. Защото съм го правила. Разкошно. Дади! Добро. От сега нататък ядем само сушита. Разбрахме се. Не, не, ядем само сушита, защото бях умираща от глад и съм почти изцяло нахранена. О, да, от едно... всичко, което правя и напива и наяжда много. Много добре, много добре. А абонамент на карта, моля си изкарам. Зависи колко плащаш. Да. Чувам го, чувам го. Ой, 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 над мене, над мене. Ето го. Майко. Да, тук е. Кой е това племедица Динс, тук е. Да, каква е тая Ольга? Става вече да е страхотна. Топа. Път. Пази се от берката отзад. Господин медик. Вие сте най-добрият медик, господин Гълбов. Мале го го че. Господин медик, вие сте легендарен. Само вие можете да бъдете самка му и какво правиш. Имението е брутално. Дойдохме да се подготвим за партитата. Мамка му, аз мислях, че даже не знаете за този остров. Как ще не знаем. Беше страшно преживяване по пътя им. Майко мили. Мамка му, на това господин, какво му се е случило? Той е грял от слънцето. Да, той по моят път беше страшно преживяване. Значи, идвахме с яхтата. 3 часа. При което имаше буря и 5 метрови вълни. При мен имаше ураган. И той оцеля, това и накрая умре от слънце пик. Така. Още е ни. Някой тук друг, който да се нуждае от някакви медицински грижи. Яма, превържи. Ами... Да се наслади малко и това. Така, добре ли? Получила трансфудър, така ли нещо? Да. Спокойно да се главата и готов. Че, да ти превържи. В принцип, ако е възможно направо, тук ще е най-добре. Добре, сега ще погледна. Само една кърпа, една мокра кърпа, леко да ме намокриш и аз не трябва. Беше страхотно преживяване, мисии ти ли припадна? Може да останеш с нас, ако имаме пак нужда. Ааа, гълъв легенда. Окей. Беше епично. Само, ако мога да се мръднете малко всичко, че... Гълъв, утре като съм в гърда, но идвам и ти дам пред двора, не се ебам. Да, няма да е лошо, ама почерпиш нещо, че... А ще разгледате ли с нас имението? Добре, ще го разгледам. И без нас са дошли тук. Слушайте, един път съм на Перперикон. И не се е бава. Значи действието се развива началото на август 2021 година. И горе на камъните е готови ли сте 48 градуса. Никога не ми е било толкова зле, колкото тогава. Е, да. Никога не ми е било толкова. Аз имам една история с в родния ми град сме и идва една шведска група да свири. В града е 40 градуса. Той е припадна единия от джегата. Вика, такова нещо не сме виждали през живота си. Гарфилд. Гледай ги, и двете припаднаха. Ей, сега ще извънна да му запишеш. Добре, съм мейд. Баждаш ми се, съм при тебе до една минута.
Окей, окей. Ау, залеза. Иди контролно изчакай да не върнеш след малко сняк ли бали? Го готчев се казвам. О, да. Да, бали сняк. Ау, пак ли трябва да чистим субарто, майко? Кога? Как такава ли сняк? Мамка му, тук нали беше топло, бе? Оф. Богучев, чакай не да не върнеш после. Добре. Абе, как ще ви връща, бе? Ама не, бе, той има 4 месеца. Ето, он е 4 ма да не падне. И пак? Да, и аз ще прибера мацките с яхтата. Супер. Направо е ласна за. Таман. Е ласна за. Окей, идвам.